Затворете очи. Помислете за качеството на бенинка. Сега съчетава технология, свързаност, лесна инсталация и енергоспестяване. Отворете очите си. Представям ViewWolf. Новият двигател за плъзгащи се портали, произведен от бенинка, наричан с 2.4 волтово постоянно напрежение за врати до 450-600 кг и с 2.3.0 волтово променливо напрежение за врати до 600 и 800 кг. Wolf предлага характеристики от най-високо ниво. Оборудван е с цифров контролен панел с дисплей и се предлага изключително с магнитни крайни изключватели. Идеален за жилищна и споделена употреба. Супер компактен. Ширина само 25 см и дълбочина 16 см. Wolf може да се инсталира лесно и удобно във всякакви условия, дори и при ограничено пространство или наличие на колони. Дизайнът е здрав, но с изчистени линии. Корпусът е изработен от технополимер. Дръжката за отключване, снабдена с ключалка с персонализиран ключ, е изработена от боядисан алуминий под налягане, което гарантира устойчивост и голяма функционалност. Възможността за закрепване на винтовете отпред позволява монтаж дори и при много ограничено пространство. Можете да изберете дали да завиете третия винт, разположен под разблокирането, за да предотвратите достъпа до централата на неупълномощени лица. Това го прави особено подходящ за приложение в жилищни сгради или в обществени пространства. А отвътре, сърцето му е италианско, усъвършенствана инженерна мисъл, която е позволила да се създаде задвижващ механизъм, устойчив дори при най-интензивна употреба, като винаги се запазва максимална тишина. Опитахме се също да направим инсталирането полезно и удобно. Как? Оставяйки зъбното колело на височина от само 82 мм. Тази конструктивна подробност прави Wolf многофункционален продукт, бърз за инсталиране и лесно приспособим към всяка врата. Благодарение на понижената позиция на зъбното колело, моторът е напълно съвместим и с вече съществуващи инсталации, без да е необходимо преместване на зъбната рейка. Но именно чрез електрониката Wolf изразява бъдещата визия на бенинка. Ясна посока, съставена от прецизни и смели решения. Екологично устойчиво проектиране, което позволява да се намали консумацията в режим на готовност, като Wolf отговаря на Европейския регламент 2023/826. Свързаността е гарантирана от възможността за интерфейс на автоматиката с системи Kranex и MFTT или със света на Probe за интелигентно управление на инсталацията. Разположена в горната част, цифровата командна централа, оборудвана с LCD дисплей, е удобна за окабеляване и настройки, като позволява да се запаметят до 64 предавателя с RK128 битово кодиране. Мултифункционалните входове осигуряват до 19 възможности за конфигуриране на системата, като дават на инсталатора широк избор за адаптиране или персонализиране на автоматизацията според нуждите на потребителя. А какво ще кажете за безопасността? Всички модели са оборудвани с магнитни крайни изключватели, идеални за гарантирана функционалност при всякакви атмосферни условия. Наличието на виртуален енкодер в версиите 2.4 волтово позволява оптимално управление на забавянията и скоростта, като позволява точно подаване на сила в зависимост от позицията на портата. Може би не знаете, но нашите централи 2.4 волтово от последно поколение, оборудвани с граден електронен превключващ трансформатор, управляват двигателя с висока честота, гарантирайки изключително плавно движение на портала. Освен това, благодарение на нашата усъвършенствана система за управление на двигателя, успяхме да намалим износването на четките почти до нула, което позволява на редуктора да работи в продължение на много години, дори и в условия на много интензивна употреба. Централата дори и при версиите с 2.3.0 волтово електродвигател управлява забавянията и е оборудвано с ход за чувствителни ръбове 8K2, което позволява да се осигури безопасността на автоматизацията при всякакви условия. Освен това, ние сме оборудвани с енкодер и версията до 800 кг. Wolf не е просто нов двигател. Той е тих, надежден спътник, създаден да бъде дълговечен.